Томи, какво ти е купила баба ти Мима, бе? Я кажи. Тома, какво ти е купила баба ти Мима? Що се ядосваш? Защо ти се ядосвам? Ама кажи защо. Защото е момичичко. Аз се поливам момчешко. Какво ти е купила? Момичешко яйце! Момичешко яйце? Мамале! Мамале! И Томче, не дей така, бабо. Мале, колко си лош. Аз да плача, бабо. Може ли такова нещо? Аз го избирах. Яйцето го избирах и типам... Ами това е момичета! Що да е вътре? Може да има... Някой лека кола може да има вътре, па ти ми се сърдиш. Ми виж го дали е момическо. Виж дали има момиче или... Ами видях, че има цвете! Едно цветенче! Ама то украсено само така, па вътре може да има друго. То самото яйце украсено така.